Здравейте, хора, съм Лузи и както виждате, ще видим в най-затравена къща. Може да я видите сега. Та, къщата, не знам на това, обаче ми изглежда някаква малка. Така че да, приятно гледане и лайк ми. Така. Има някакви стълби тук. То там няма как да минем. Пробай. Върбай ли, какво става там? Кой са там? Пробай на втората, пробай. Добре, тук има някакво дежавю. Не. Не остане. Не остане. Его визито. Его Мартин, той няма канал. Обаче много бързо трябва да колим и да такаваме. Защото... Не знам, няма кеф място. Така, хора, започваме с... Ма, то сега... Майка му да и бата пашва. Има труп на птица, торт нещо, което виждаме долу. Е труп на птица. Аз ще ги стеза хубаво. Добре, айде продължаваме напред. Добре, сега започваме с труп на птица. Моля се, фон. Потихо, потихо говорите. Това е само стоя. Така, хора, тук не знам кое е било. Потихо. Добре, вижте какво става, хора. Светете тук. Коридора е мега стар. Кой е живял в така къса, която тук е страшно? То може да не са живели. А? Може и да не е живял тук. Нищо. Ма тук цял май на втория етаж също няма къде да влин. Добре, какво ще е това сега? Не знам, а там няма къде да отим. Там няма къде, добре, давай. Там падаш? Мега интерес, дай да гледам сега на всякъде поне, защото така не е, че е кратко. Да. Кова е тази стая? Баня, да. Свети. Добре, мерията баня. Дай ли? Светни. Влизаме в банята. Има корито с много паяци. Но колко паяци, брат? Извините. Тупа го, от паяци ли те страга? Да. Това е много стабилна къщура. Какво е това? Под земя? Да, под земя. Как съм за подземето? Много готин тапет. Как беше там един човек? Толпа, да. Това не е зелена толпа. Не. Това е това сега. Не е зелена земя. Мега интересно. И там някаква баня. Къде? Това не е та баня, де там мили, а не? А защо има... Колко ще бъде? Това за кое? Никой не е.